Поводът е изключително приятен и той касае домакинството наварна на регатата Black Sea Tall Ships през 2014 година. Емблематично събитие, което води много гости в града последното ни домакинство, около половин милион туристи, посетители на тази регата. Важно за развитието на туризма, важно въобще за утвърждаването на Варна като водеща морска дестинация. Важността на това домакинство се подчертава и от факта, че президентът на Република България, господин Росен Племелиев, потвърди патронажа си на домакинството на Варна през 2014 година, който прави това събитие след най-забележителните лобски събития през следващата година. Така че мога да изразя своето лично задоволство, че Община Варна, морската столица отново ще бъде домотин на едно такова събитие. Естествено, с благодарности и към Иван Томов, на когато ще дам думата, за да разкаже повече подробности за регатата, какво е направено до момента, какво очакваме и какво предстои.